И продължавам с старите сгради. Тук е една много хубава къща. На 2 етажа. Цялата от кирпич. Стъклата счупени, отдолу от камък обаче. Първият етаж е от камък. Прозорците са доста стар тип. Успях да снимам страшно хубави стари къщи. За мен това е удоволствие. Част от нея е обитаема, част е изоставена. За и вратата на първия етаж. Прозорци счупени. Значи страшно красиво. Старинно, старинно. Трябва да знаем откъде идваме. Да си пазим традициите и обичаите. Още една супер хубава къща. Навеса почти се е изчупил. Градите се счупили, са се огънали. Керамидите са турски. Някакъв малък навес. Самата къща още стои. Може би е на 2 етажа. Всичкото е в кирпич. Страхотна къща. Много интересни неща успях да снимам днес. Страхотно село. Страхотно село. Да, хващаме много добре. Стара къща от кирпич. Основата от камък. Поне началото на 20 век, най-вероятно края на 19 век. Хората са строяли стабилно. Добър ден! С камък. И първият етаж е от камък, там е по-хладно, през лятото особено, и може да се съхраняват някои хранителни запаси или продукти. Освен тази къща, тук има една хубавка къщичка. Китна къщичка. Пак с старинни части, пак с турски керамиди. И така, село, Казанка. Едно много китно и приятно село. Тази къща, която се харесах. Обаче слънцето е срещу мен. Има много лош отблясък. Село Казанка. Драги приятели, снимаме много хубави къщи. Старинни.